Еми, какво да кажа, лут матч. Може би за феновете на Левски не беше толкова вкусен, но за нас беше много важен като точка и самочувствие, което ще ни потвърди това, което се случва последните 4 мача, че отбора играе добре. Стои добре на терена, бори се от първа до последна минута и заслужено би трябвало някой ден да ни покрие късмета, както стана днес. Кратко, господин Бълков, изненада ли ти с нещо Левски, така поне отгоре от трибуните, това, което лично моят мнение ще ви видя, толкова добре бяхте наредили вашия състав и се допуснахте много пъти, изключение на първите 10 минути. Ние няма какво да се изненадаме отборите в България. Малко изненади може да станат. Футболистите могат да се изненадат на терена, защото ако не си спадат тактическите указания и не правят това, което искат треньорите. Но аз мисля, че още в самото начало имахме. Даже изненадахме се ни сами, че толкова лесно не се получиха нещата и в първата минута може да отбележим гол. И той не го очаквах. Но случва се в футбола това нещо. Видяхте, по-късно ударихме и Греда. Мисля, че направим един добър, качествен матч. Господин Бълков, играхте добре и този матч. Имате ситуация, която можете да поведете 2-0. Но не мислите ли вече за групата във втората осмица? Там с малко по-малко точки ще почнат от... Ние сме в много тежко състояние като точки. В точков актив. Ние няма какво да се заблуждаваме. Ние играем добре и търсим всеки матч победа. Имаме някои индивидуални грешки, които трябва да ги коригираме по най-бързия начин. Защото ние не губим матчовете от някакво надиграване, който да, с който сме играли. Нито с Берон, нито с ЦСКА, сега пък с Левски също не. Ние губим, губим точки от някакви индивидуални грешки, които аз ги отдавам на лошите навици на българския футбол. Господин Бълков, два първи матча играхте първо с ЦСКА София, сега срещу Левски. Кой от двата отбора ви се видя по-силен при четвърти матча? Знам какви отношения има между ЦСКА и Левски. Няма да ви отговоря директно на този въпрос. Мисля, че и двата отбора са добре подготвени. Двата отбора имат топ публики, които ги подкрепят. Аз днеска усетих последните 10 минути. Това е ентусиазъм, тая емоция, която влезе на терена, тя беше благодарение на феновите. Тя не беше благодарение на самите създатели. Значи феновите помагат изключително много и на двата големи клуба. Ние, които нямаме тея количество фенови и такава маса и традиция все още, ще трябва сами да се мотивирам. Но не може да наричате тях и последния ви матч от редовния сезон. Моля? Казвам, не може на вашите фенове да наричате и последния не, как не, как не. Ние аз даже отправих апел за матч с Лудогорец. Ние ако не съберем нали, още повече публика от това, което идва на стадиона в Велико Търново, и болярите, които обичат футбола да ни подкрепят не само по телевизията, а дойдат на стадиона, ще ни бъде тежко срещу Лудогорец, определено. Там ни трябва много здрава подкрепа. Ни се борим, както сме се борили и тези два мача с ЦСКА и Левски, но Лудогорец с голям опит и с много голям потенциал като квалитет, така че ни трябва и подкрепа.